Този филм е изготвен с финансовата подкрепа на Европейски земеделски фонд за развитие на селските райони в изпълнение на административен договор номер БГ 06 RDNP 001 19 443 0001 от 9 септември 2021 година за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ по мярка 19.2.323 развитие и популяризиране на териториалната идентичност от стратегия за водено от общностите местно развитие на сдружение с нестопанска цел Микразлог под мярка 19.2 прилагане на операции в рамките на стратегии за водено от общностите местно развитие на мярка 19 водено от общностите местно развитие от програмата за развитие на селските райони за периода 2014-2020 година. Разлога или разлогът, както често е наричан на територията на община Разлог, формира днешната си идентичност вследствие преплитането на различни исторически епохи от последните хилядолетия. Всяка епоха е оставила след себе си материално и нематериално наследство, пространствени структури и културни модели, които са източник на вдъхновение и познание за съвремието. Община Разлог и цялата разложка котловина притежават богато наследство от културни паметници от различни епохи и цивилизации. Неолит – цивилизацията на траките, гръкоримската цивилизация, християнската цивилизация, представена от ранно-византийската и българската култура. Археологическите проучвания в района показват, че животът тук е добре засвидетелстван още от неолитната епоха на 6-4 хилядолетие преди Христа. Разложката котловина е една от най-високите котловини в Южна България, а ограждащите я високопланински части на Рила и Пирин имат типичен алпийски вид. Природата е разнообразна и изключително красива, с поляни, гори и планински върхове, с високопланински езера, реки и минерални извори. Разположена между три планини, със своята богата култура и традиции, съхранена уникална природна среда, просперираща икономика, развиваща се инфраструктура, управление на природни богатства и ресурси, съвременни комуникации и добро качество на живот, днес община Разлог е привлекателна за бизнеса и за туристите. Най-северните части на общината попадат в Националния парк Рила, като тук са разположени хижа Добърско, курортна база Равните Мочури и природните забележителности Самодивска скала и Хайдушка скала. Най-югозападните части на общината попадат в Националния парк Пирин, като тук е разположена хижа Явор. В най-западната част на границата с община Симитли се намира седловината Предела, където също е изградено курортно селище и почивни станции. Седловината се явява изходен пункт за туристическите маршрути на юг за Пирин и на север за Рила. Еделвайсът е един от символите на Разлог. В света съществуват около 30 вида еделвайс, но само един от тях се среща в България.
Името на Еделвайса, на латински Леонтоподиум, лъв скалапа, на немски означава благородно бял. В България Еделвайс има само в Пирин и Стара планина и се е превърнал в символ на свободния дух и величието на природата. Община Разлог е съхранила през вековете уникални културни традиции и обичаи, които заедно с интересните и значими културни паметници на територията я превръщат в привлекателен туристически център. Музеи, читалища, самодейни състави и всяка фамилия пазят и поддържат богатството и разнообразието на народното творчество. Ирландци ли бея? Какви бея? Не знам, бехме там. Християн ми беше слушарката и беше на 10 месеца. Ja, da war das Прочетите това, дали че го човек. Че го арестат много, че го тури в... На 19 март 1977 година от 19 часа пролетен бал. Записване при Любен Будин. Коверт 3 лева. Тук е Соня Будина. Територията на община Разлог включва 8 населени места. Град Разлог, село Баня, село Бачево, село Годлево, село Долно Драглище, село Горно Драглище, село Елешница, село Добърско. Всички те са разположени в Разложката котловина и в предпланинските масиви на планините Пирин, Рила и Родопи. Разлог е град в югозападна България, област Благоевград, административен център на община Разлог. Разположен е в Разложката котловина на 830 метра надморска височина. Това име градът получава на 26 март 1925 година. Преди тази дата носи името Мехомия. Историческият музей в град Разлог е един от културните и научни институти в града, който издирва, изучава, опазва и представя културните ценности на Разложкия край. Музеят е част от поредица възрожденски къщи, които са обявени за паметници на архитектурата. Сградата е модел Разложко-чепинска къща братов тип от края на 19 век. В музея се съхраняват над 5000 експоната от различни епохи. Ценни са колекциите от оръжие и старопечатни книги, традиционно местно облекло и произведения на местни майстори занаятчии. Една от забележителностите на Разлог се намира в централния парк на града. Тя е свързана с местността Столоватец, на около 5 км западно от Разлог, където са открити останки от тракийско светилище от края на бронзовата и началото на желязната епоха. Ясно личат руини от зидове, градени от трошен камък. Там са намерени големи мраморни плочи с релефна украса, свързани с култа на траките към слънцето. Точни копия на плочите са експонирани днес, именно пред читалището на град Разлог. Община Разлог успешно реализира идеята на местният художник-скулптор Асен Ботев да вплете археологическото наследство в съвремието, чрез която 5 намерени плочи в древното тракийско светилище да могат да бъдат експонирани в градска среда, именно в центъра на Разлог, и да станат достояние както на местните жители, така и на гостите на града. Съдбата на оригиналите е доста интересна и само една от тях се съхранява в местният общински исторически музей. Една е в Национално-историческия музей и други са изложени в музеи в Англия и Франция. Над град Разлог се намира местността Голък, мястото, което се посещава от жителите и от гостите на града заради красивата гледка, Разложката котловина и 3 планини – Рила, Пирин и Родопите. В местността има изградена екопътека с много места за почивка, отдих и наблюдение, а най-атрактивна е 12-метровата наблюдателна кула. Друга забележителност, намираща се близо до град Разлог, е Писаната църква.
разположена в подножието на Северен Пирин на 7 км югозападно от града, в местността Бетоловото. Това е археологически обект с две вписани една в друга църкви от различни епохи. Раннохристиянска базилика от 5-6 век с манастирска сграда и типичната за същинското българско средновековие трихункална църква от 13 век. Разлог е сред градовете, в които традициите се пазят ревностно, а празниците се празнуват по старите обичаи. Ежегодно в първия ден от годината 1 януари централният площад на Разлог става сцена, място на което се събират кукери, момиер, гени и сурвакари от 7-те квартала на града. Кукерският карнавал се превръща в първия ден от новата година в истински празник на традициите, обичаите, самобитния уникален дух и култура на града. Тук се наблюдава симбиозата между една езическа култура, вплетена и обяснена с християнските ценности. Новото начало, разделата между новата и старата година могат да бъдат почувствани с пълна сила и изиграни от участниците в карнавала. Прогонването на злите сили и поставянето на новото начало е в основата на семантиката на празника. Обредите на кукерските групи са свързани с старейшината на групата, който по право е най-възрастният участник в шествието. Той заорава и посява семето, символ на плодородие и берекет за района. Този ритуал дава старта на новата година в общината, като изпраща старата.
Местните кукери, наричани чауши, се открояват на фона на останалите подобни в страната. Тяхното облекло се подготвя цяла година, за да демонстрира великолепието на едно красиво кукерско облекло, сътворено от кози кожи, кукерски шапки и допълнено от звука на тежки медени звънци. Готово ли, момата? Готови години! Здраве, де! Само и момата се появи. Години. Риши! Хайде, ердженето чака! За много години много се обави ерченето. И момата ни е много убава. Аз това я съм живи избрал. здрави да сте, така. И да сте най-обавите на умрото. Да играте много, добре са всички.
Всяка година на 21 януари в Разлог посрещат новия живот и отдават почит на бабите и акушерките, като пресъздават обичая Бабин ден. Този празник идва от далечните праславянски времена, но се е запазил и по време на Възраждането и е бил изключително почитан. Днес Бабин ден губи доста от обредните си обичаи, но пък се празнува от по-възрастните и е свързан с много смях и веселие. Празникът започва още от рано. Младите булки отдават почит на по-възрастните жени в къщата. Бабите, които някога са помагали да се родят децата и са били първи помощници на майките. И въпреки, че днес картината е по-различна, Бабин ден се отбелязва особено тържествено в този край от страната. На този ден сутрин бабите ставаме, приготвяме нещата в къщи, внучетата, после снахата, която е, нали, майката, полива вода на бабата с сапун, кърпа. И от нашите баби какво сме запомнили? Хората, цедилки и така. Да се овие бебе в цедилка се оказва не така лесно. Освен с ръчни ръце, трябва и опит. Готово е детето. Айде. Айде. Пелените в много от случаите са наследени от прародителите, съхранени правилно и днес не са изгубили цветовете си. Разложенки се славят като отлични домакини. Тук пазят тайни от векове, как бялото да не потъмнее. Пелени, кошули, чорапи се предават от поколение на поколение. Цедилките са шарени, изтъкани от естествени материали. Боите са от природата, а всичкото приготовление е минало през сръчните ръце на домакините. Къща без деца, огън да я гори, казва поговорката, а друга допълва: кое е по-голямо от царя? Детето. За да се родят здрави деца, следва да се спазват немалко забрани. Отново според народните поверия. Не бива да се зачеват деца в нощта на петък срещу събота. Бременната жена не бива да рита куче или котка, да прескача ръжен, да яде върнат от пътуване хляб, не трябва да ходи по разлята вода или буклук, но най-важното е да не краде или да не яде с кришум, защото откраднатото или изяденото с кришум излизат като белег на детето. Всичко, което поиска бременната, трябва да й бъде дадено. Казват още народните вярвания. Ако се крие от нея храна, детето ще бъде злоядо, нездраво. Бременната трябва да се пази и от оплъх. За лесно раждане бабата акушерка трябва да се прекръсти, да запали кандило и прекъди къщата, да затвори прозорци, врати и да отвърже всичко завързано. Така раждането ще върви по-лесно, смятал народът ни. Самото раждане трябва да се пази в тайна и никой освен свекървата и бабата не бива да разбира за него. Докато не се кръсти детето, родилката не бивало да става от леглото или да остава сама. Това са опасни дни за нея и детето. Огънят в огнището не бива да се гаси до 40-тия ден. Традицията е винаги била една и съща. От рано сутрин се приготвяме, задеваме, така да се каже, децата и се хващаме на хорото. На централния площад се извива традиционното бабино хоро, на което се хващат бабите, облечени в носии, а на гърба си носят бебета, така наречената цедилка. Бебетата са окичени с здравец, увит с червен конец и златна паричка, които символизират здраве и дълголетие. Обичаите и традициите в Разложкия край продължават да се пресъздават и предават от стари на млади, най-вече в разложките села. Именно в тях могат да се видят и уникалните носии от този регион. Шарени, изваяни от двете женски ръце,
пъстри и красиви, които днес местното население показва и носи с гордост в делници и празници. В тези китни планински села ще ви разведем, за да ви потопим в тяхната божествена природа, бит и култура. Бачево. Село Бачево е разположено на 5 км северно от Разлог, в най-ниските разклонения на югозападна Рила. Надморската му височина е 920 метра. Археологически данни и находки показват, че землището е населено още от праисторическия човек, през каменната епоха. В местността Грамадите са намерени най-старите останки от човешки живот в района. Те датират от 5 и 6 хилядолетие преди новата ера. В същата местност са намерени материали, датирани от каменомедната епоха, от желязната епоха и от римско време. През последните години успешно се развива планински и селски туризъм. Смята се, че землището в Разложката котловина и Бачево са били населени от славянското племе Смолени и заедно с завареното тракийско население създали постоянните жители на района. От незапомнени времена жителите на Бачево празнуват Тодоров ден или Конски Великден, също празник и на коневъда. Празнува се от незапомнени времена и за местните жители това е най-почитания празник. На този ден те изразяват своята любов към конете, които са най-ценното в живота на хората от селото. В центъра на Бачево, с водосвет и ритуално захранване на конете, започва празникът. Тази традиция в най-голяма степен е съхранена именно в тази част на страната. Централно място в празника заемат младите булки, които започват да се наричат невести и получават правото да месят хляб в мъжовата къща. Изпеченият от тях обреден хляб с формата на кон или подкова се маже с мед и по него се залепва варена царевица. Хлябът се проверява от свекървите и от него се раздава на близките. Този ритуал е важен за сближаването между снахите и свекървите и за приемането на младите булки в семейството. От обредния хляб се слага в яслите на конете, за да са здрави и да имат приплод. Дори развитието на самото село като туристически център е свързано с конете и любовта на местните хора към тези благородни животни. Доказателство за това са 4-те конни бази, изградени и функциониращи в селото, които предлагат уроци по езда, разходки с коне, специализирана програма за терапевтична езда. Село Годлево е разположено само на 6 км от Разлог, на 877 метра надморска височина. От селото се вижда Пирин, Рила и Родопите. В Годлево има къщи за гости и семейни хотели за приятна почивка с местни храни и фолклор. Един от големите празници в село Годлево се провежда на втория ден на Великден, когато цялото село се събира. Празникът започва от църквата с местен обичай. Добър ден! Христос воскресе на всички! Днес сме се събрали тук от ансамбъл Годлевче, всички жители на селото, да отбележим една многовековна традиция. Празник на нашето село, на втория ден на Великден, малки и големи, с носии, моми и момци. Отиваме на Света литургия в храма, намира се в центъра на селото. След това ще изиграем няколко празнични хора и накрая ще направим един свещен курбан в местността Свети Илия. Аз и моите приятели сме се събрали днес тук, за да запазим българското в себе си и да уважим нашата традиция.
Христос воскресе из мертвых, смертью смертно прав, и сущим во гробе живот даровал. Да воскресен Бог и разлуча врази Его, да бежат от лица Его, ненавидящи Его. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровал. Яко исчезнут да исчезнут някога, Господ отвня от Его. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровал. Тако да помилват грешницу лица Божия. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровал. Сей ден Боже сътвори Господ възрадне се веселяйте Его. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровал. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и присно веки веков. Аминь. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровал.
Добърско. Село Добърско се намира на 17 км от Разлог и ако попаднете в него, със сигурност ще се почувствате в друг свят. То е съхранило магията на малките къщи, сякаш не кацали по склоновете на планината. Създава усещане за уют и топлина още с първите крачки, които всеки посетител прави. Легендата разказва, че едни от първите заселници по тези земи са ослепените Самуилови войници, които заради суровата зима спират там своя преход към Рилския манастир. В днешно Добърско те намират лековита вода, която успокоява болките в очите им и те остават, полагайки основите на прочутата Добърска школа за слепи певци. Църквата Свети Теодор Тирон и Теодор Стратилат, която се намира в село Добърско, е един от 100 национални туристически обекта и е най-посещавания културен паметник в района. Храмът, изграден като трикорабна базилика от камък и хоросан, на места изтухли, датира от 1614 година и впечатлява туристите с запазени стенописи на повече от 400 години. Един от празниците, запазени в неговия автентичен вид в село Добърско, е Водици. Той е свързан с силата на водата да помни и преклонението пред животворството й. Народът на Слънцето винаги е почитал водата, като символ на живота и сътворението. Старите българи са вярвали, че на границата между земния и отвъдния свят тече реката на живота. Мястото, където душата се измива за последно, съблича тялото си и пречистена поема по пътя към Бога си. Знае се, че водата пречиства, лекува и помни. Днес е празник на Разложкото село и е свързан с вярата в очистителната, лечебната, магичната сила на водата и нейната способност да чува и да сбъдва. Голема тайфа. Навред да изпея по една песен, да ни тръгне през годината да ни е убаво. Да направи се на убаво, да ни се напълни кащата с челяд, с жито, с животни. Дружчи, айде да видим дали са тука. Айде, така да видим. Затворено е, запнато е. Отнато. Йогрим, Годево, че Мари, луда млад, дотекла е вода матна и порой. Айде, стопанине, тук ли сте? Тука сме. Чекаме ви цела утрин да дойдете. Нас ни е много драго, че ще дойдете и в нашата каща. Какви си сте наредили, убави. Идеме. Мари, дружчи, айде се да изпеме на стопанино една песен. Айде, да ги поздравим за празнико. Стани нине, господине, стани горе посрещни. Стани горе посрещнине, какви гостети сме дошли. Какви гостети сме дошли, каков колак, че ти каш. Стадо ти се изягнило, се ягненца, се вакуш. Се ягненца, се вакуш, чи яренца, патунош. Ило да те попръскаме. Живи здрав да си. Да си години да не посещаш. И вие да сте живи и здрави. Дека стапите трябва да никне. Дека вравите, всичко е така да ви е нависоко. Да некои сна да ми стане. Да ми се напълни кащата още повече. Знаеме, че има дълго върджение. Знаеме. Айде и на него да изпеете песен. Дружчи, айде се и на стопанката да изпеем една песен. Качи без нея. Бей, дро, стара кметице, по двори оди, по нея води, до два гълъба. Бей, дро, стара кметице, по гълъбето две паюници. Бей, дро, стара кметице, гълъбето са нейни синове. Бей, дро, стара кметице, паюници са нейните снаи. Брей, дро, стара кметице. Айде, стопанко, и тебе да те попръскаме. Жива и здрава да си. Всека година да не посещаш тая убава каща. Дай Боже, Амин, добре дошли в нашата каща.
Всека година да ми дождате, да ме посрещам все така убави за смени. А какво убаво ни изпехте? Да се напълни нашата кашта с челят. Може и некоя сна да ми стане. Имаме и ержени. Хайде са и от мене, дето Боже и повече да дава, и здраве, и пара на всеки. Дай Боже! Елешница е другото населено място в община Разлог с находище на минерални води с национално значение. С археологически проучвания край Елешница е установено съществуването на селище от новокаменната епоха, датирано към 7-6 хилядолетие преди Христа. Има данни, че територията е населявана от тракийските племена Меди и Дии. Посочва се сред хипотетичните места, където се е родил или живял митичният Орфей. Селото е известно в района със своите великденски кукери. Тогава по традиция кукерите от селото, придружени от пременени в народни носии мъже, жени и деца, правят празника единствен и неповторим и гонят злото. Тази традиция е уникална за страната, тъй като това са най-късните кукерски и маскарадни игри, които обикновено се провеждат в първите 2 седмици на януари. Празникът се свързва и с пролетното пробуждане на природата. Подготовката за кукерския фестивал продължава близо 3 месеца, като това е най-дългоочакваното събитие за местните хора. Атракция по време на кукерския карнавал е и традиционното надсвирване и натиграване. Това е една невероятна ферия от звуци, костюми и багри.
Баня. Село Баня е едно от най-известните разложки села, припознато като една от най-популярните дестинации за спа туризъм. С прекрасния си климат, лековити минерални извори и множество хотели и комплекси с отлично качество на обслужване на своите клиенти. Землището на селото е заселвано от най-дълбока древност, именно поради множеството топли минерални извори, които и нашите предци са използвали. При археологическите проучвания в местността Бресто са разкрити артефакти, датирани към 11 век преди Христа. Други археологически обекти свидетелстват за постоянно човешко присъствие през античността и средновековието. Прекрасен символ на село Баня, запазен през вековете и реставриран за посетителите, е минералната баня, известна като стара българска римска баня, построена в типичен римски стил. Римската баня има специфичен клетъчен градеж, представляващ редуване на правилни редове от 3-4 реда плоски печени тухли и едри правилно обработени камъни, квадри, обрамчени с тухли. Банята има система за загряване, която създава уютна атмосфера дори през студените зимни дни. В селото е разположена и друга забележителност – турската баня, построена с дарение на заможно турско семейство през 17 век. Тя е изградена с 2 входа, защото турците имат поверие да влизат с левия крак през лявата врата преди да са изкъпани, а след като вече са били изкъпани, излизали през дясната. За топлото водозахранване на турската баня се ползвала благата вода с температура от 54 градуса по Целзий. Село Баня, един от най-почитаните празници от народния календар, е Великден, който се празнува цели 3 дни и в него участва цялото село. Много си са заметли, ама пък като си се размерисат, а си е много убаво. Да гътнеме и да се поопиеме, та може и да попееме. Това е на празник и е убаво. Велиден беше малена, от Белица, от Делешница, Добринище чак дойдаше. И всеки си гледаше на трапези. Те имаше курбан, но е помни. Имаше и курбан. Дружина да дойде, стоя си садо изведе. Дойде дружина да дойде, стоя си садо изведе. Излияни дворове, стоя си садо изведе. Излияни дворове. Хлябът наш насъщни дай днес и не ни въвеждай в изкушение, избави ни от лукавия. Амин. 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 Нека е здрав. Ако видиш малко, ще мине пак. Честни да се думаме с много вече. Така, за да ти... Ако видиш малко, ще мине пак. Убаво друго. Братци се собираха. Там да и на парадите по Свети Никола. Ама се на свети места разтъмувате. Ама там направих йойота, тати. Така бе, тия най-личните режими. Да се играем, защото беше много годно, няколко капало. Така се убили на времето на Чирия. Тия така направа, като конец. Така, и то се известни това.
мъжко проката. И като да видя опата, ема тия преди изтеклето беше почнете, там имат отново игри. Там сега е игрите. Да дечитата. Какви игри играха и това? Много си беше игра. Такова лови никак не се го направи. Не. Ама отново, вижте как, това се река меропили. Ама то всички морачваме. То нищо не иде така. Да не приде, да направи. Ама който не го поканеха на канала на град Кевенца, той се сръгаше. Колко меропли имаше така да напиля да игра. Ама да ви да покажа това си е единствено канал на друга нещо, да не се направи. Само ние го направим. Живи и здрави за сама стига, за да може да имате камера си, да се загуба в това нещо. Това е наша. Това, че си го намстом и сега ми се го направя. Аз вече не можем да гледаме на вашата да гледаме, ама не гледаме да опъсваме, да дадем така, че на младите след това да направим те близо това. Ние си сме знаели нашата тази каза, да дадем на младите така. За да се децата сложат. Всеки седи и чека да види нова облака. Така да си беше важно. Колко е по-добър, толкова си по-близо до Бог. Който той да се има, така е. То само тема, каквите разбирам се от само повече от час наше, и айде да си направя тия всичките тия, още да поема нагоре, още има още 2 ката нагоре. То пресътрееше и градче денка, да накрая се извърнакая се. Нема тази кръпка и нема никъде. Аз съм Магда Първанова, кмет на село Баня, община Разлог. Днес сме на Великден в село Баня. Баня се развива благодарение на минералната вода, на чистия въздух. Заобиколени сме от 3 величествени планини – Рила, Пирин, Родопите. Имаме инвестиции, които са в бъдеще, благодарение на ръководството на община Разлог, на съдействието на жителите, на инвеститорите, които са в Баня. Има много къщи за гости, имаме големи хотели, над 20 басейна са в селото, които се отличаваме от другите населени места с минерална вода. Имаме много посетители през цялата година, туристите са ни различна възрастова група, от майки с малки деца до баби и дядовци с техните внучета, благодарение на чистия въздух, лековитата вода, инфраструктурата, която я имаме. Така че заповядайте в Баня. Няма на друго населено място, където се предвиждат 4 дни. Thank you.
Горно Драглище. Горно Драглище се намира на 13 км североизточно от Разлог. Селото е сгушено в Припеците, южните склонове на Рила планина, разположено на 850 метра надморска височина. Родолюбиви драглищени са участвали в революционните борби за освобождението на Разложкия край. От всички страни селото е заобиколено от оброчища: Света Троица, Свети Георги, Петрова църква, Света Богородица, където има изграден параклис. В началото на селото се намира параклисът Свети Николай Чудотворец. Черквата Въведение Богородично, строена през 1835 година, е с богато историческо минало. Претърпяла няколко пожара, но е възстановена със средства и труда на хората от селото. Горно Драглище е с невероятно красива природа и добро местоположение. Посещава се от много туристи, предпочели уюта и спокойствието на селския туризъм в планината. За любителите на природата има достъпни екопътеки в Рила планина. Долно Драглище. Долно Драглище е още едно планинско селце, разположено в подножието на Рила планина, обгърнато и от Пирин и Родопите, част от селищата в община Разлог. То се намира на около 13 км от общинския център и на около 14 км от Банско. Днес селото се превръща в предпочитана туристическа дестинация, както от българи, така и от чужденци. Пътува времето през Разлог, от незапомнени времена, в години на слава, на битки на герои, на съдби човешки. И все напред, от древността към бъдещето. Живее във времето Разложкият край. Между планини високи и бистри потоци, люлеят децата си в пъстро такани цедилки и от люлката им пее своите песни за род, за родина, за родния край, за България. А традициите се пазят и се предават от човек на човек, от род в род, с песен в сърцето и ритми в душата. Този филм е изготвен с финансовата подкрепа на Европейски земеделски фонд за развитие на селските райони в изпълнение на административен договор номер БГ 06 RDNP 001 19 443 0001 от 9 септември 2021 година за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ по мярка 19.2.323 развитие и популяризиране на териториалната идентичност от стратегия за водено от общностите местно развитие на Сдружение с нестопанска цел МИК Разлог под мярка 19.2 прилагане на операции в рамките на стратегии за водено от общностите местно развитие на мярка 19 водено от общностите местно развитие от Програмата за развитие на селските райони за периода 2014-2020 година.